Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV. До мен е Петя Данкова, която сега ще ни разкаже как е започнала да се занимава с музика. Здравей, Петя! Здравейте! Започнах да се занимавам с музика от много малка. На годинка и 4 месеца майка ми даже записва касетка от двете страни. По-скоро не съм можела да говоря, но вече съм можела да пея. Тя е музикант и от 4 годишна свира на цигулка. След това оперно пеене, след това джаз пеене. И сега съм собственик на музикална школа, която се занимава с развитието и изграждането на музикалния талант. И така, преподавател по пеене съм и наскоро разбрах, че мога и да композирам. Така че в момента преподавам на деца, на тинейджери и на 37 годишни хора включително. А ти ми каза, че според теб всъщност никой не може да пее. Защо мислиш така? Всички могат и не могат едновременно. Зависи как. Пеенето и танца са първите изразни средства на човека, така че в този ред на мисли аз вярвам, че всеки може и същевременно всеки не може. Тоест, раждаш се с умението да говориш, за мен пеенето е музикално говорене. Така че от теб зависи доколко ще развиеш това, което носиш така или иначе по рождение. А какво мислиш за изпълнителите, които очевидно нямат певчески талант, но имат желание да се занимават с музика? Абсолютно подкрепям. Всеки един, който иска да се занимава с пеене, трябва да се занимава. Защото това е начин да развиваш себе си, да правиш нещата, които по принцип, още повече за хората, които нали, са по-възрастни, които цял живот примерно са си мечтали да пеят. И сега ним се отдава тази възможност и за мен това е смелост и помага да направиш нещо за себе си. А най-важното нещо за мен е да правиш неща за себе си, така че да се чувстваш спокоен. А ако това ги прави спокойни, аз съм за. Абсолютно. А често си нарича на българската Адел. Според теб на какво се дължи сравнението? Ми не знам, преди бях руса и тогава може би повече го използваха. Не знам, аз безкрайно много харесвам Адел и ако това да, че приличам на нея, означава да съм искрена да пиша музиката си и да пея от цялото си сърце и душа, защото аз смятам, че Адел е такава. Окей, няма проблем. Смисъл. Пожелаваме ти много успех. Благодаря ти много за интервюто. Аз съм Зара, вие гледахте Music Space TV.